Значи сега ще правим упражнения. Направих първото упражнение само с стягане на мускул. Той моят беше 25, стои 25. Айде, готова ли? Сещам като стягаме. Това са хапчета, което трябва да пия. Това е пробиотик, това е антибиотик, това е за кръвта, да не ми се сигва. Вода. Финал. Много ми е хубаво. Искам да ви покажа позата ми. Така съм застанала. Здравейте! Днес ще правим упражнения. Гледаме детско. Така, сега ще правим упражнения, които не мога да ви покажа, трябва да стана. Първото упражнение е само да си стягам мускула. Дигане. Аз да се дигна е така какъв сама. Дигане и какъв страни. Дигане и какъв навътре. Абсолютно. Това нещо не го правя, не да ми казаха. Това също не го правя. Тут на 30 градуса, къде ще се гръмте и какъв от ли си. И това правя. Чуя главата. Бог не съществува. Дигна го! Успях 2 пъти. 10. Мале! Много е гадно, отвратително гадно. Сега шината ще направя на 60, защото така мога да сгъмкаха на 60. И тук гледам. И реално преди съм била на 30, после на 45, сега съм на 60, последното е 90. Въпросът ми е след 90 градуса махам ли шината? Мале, сигурно гледам много нелепо с това. Така ще го махам. Значи бях на контролен преглед и ми казаха, че мога да махам шината, мога да махам. Това белия гаден чорап миришеш на... И мога да стъпвам на крака. Сега ще ви покажа как малко ходя. Така да ви покажа как седя. Значи... Чакайте да ги махнем тези гадни. Е така мога на двата крака. Какво това е? Оф, той е от... не. От начало. Значи, е така мога да седя... Мога да седя равно на двата крака. Значи, сигурно съм, че никой не е разбрал, затова исках просто да кажа, че мога да се отпускам 50% на един крак, 50% на другия, т.е. да седя равномерно на двата си крака, без да е някакъв проблем. Мога също, като ходя с патерици, да стъпвам леко с другия крак. Не е леко, а направо да стъпвам на 100%. Също така, другата седмица последно съм на физиотерапия, след това идваме в разглед.